Кто е? Кой е на телефона? Ще разбереш скоро. Какво имаш предвид, че ще разбера скоро? Излез от стаята си и ще разбереш. Къде съм? Къде съм пуснал тази музика? Здравей, Кристияне! Ти си в Squid Game. Тук първата игра е. Кой си? Откъде знаеш името? И каква ще е първата игра? И защо ще казваш по-късно? Никога не се изказваме тайните. Първата игра е червена светлина, зелена светлина. И какво се прави тази червена светлина, зелена светлина? Когато куклата каже зелена светлина, може да се мърдаш и да отиваш по-близко към нея. А когато каже червена светлина, спираш. И ако не спреш, се елиминирано от играта. Добре. Здравейте, играчи от Squid Game. Аз съм куклата на червена светлина, зелена светлина. Правилата са: ако кажа зелена светлина, мърдате се и идвате по-близко към мен. Ако кажа червена светлина, спирате я мърда. Ако не спрете я мърдате, вие сте елиминирани. Също имам таймер и ако не отидете до мене или да минете линията, сте елиминирани. Червен плеер 338 елиминиран. Плеер 2 елиминиран. Зелена светлина. Червена светлина. Плеер 328. Плеер 72. Плеер 432 и плеер 722 елиминирани. Не. Плеерите сега казани